Здравейте, скъпи дами от мен. За тези, които може би ме виждат за първи път, казвам се Илинка Петрова, юрист, автор и създател съм на бранда Happy Marriage, брачна култура за щастлив живот, който е посветен и чиято мисия е да обяснява, разказва, но по много достъпен човешки начин за този така малко познат у нас брачен договор. Днешната тема е разговорът за брачния договор, как да го проведем с любов и разум. Защо избрах тази тема? Защото получих много въпроси, запитвания. Хубаво, брачен договор, обаче как да го проведа аз с половинката си, така че да не стигнем до скандал, не дай си Боже до развод или до обтягане на отношенията. Как да го проведете? С любов и разум. Сега ще ви разкажа малко повече за това. Често темата за брачния договор е обвита у нас все още в предразсъдъци и табута. Но всъщност тази тема е възможност. Възможност да изградим доверие, уважение и зрялост още в самото начало на връзката ни, на брака ни, а и не само в началото и по време на брака. Отварям една много малка скоба. Брачен договор може да бъде сключен и по време на брака. Искам сега, за да отпусна малко обстановката, да ми кажете колко от вас смятат, че разговорът за брачния договор би довел до напрежение с вашата половинка. Да, не? Абсолютно. Разбирам ви напълно, но сега ще видите, и това е съвсем нормална реакция, но сега ще видите, че напрежението не идва от самия брачен договор, а от начина, по който подхождаме към него. Може би се чуете защо стои само един слайд. Съвсем наскоро, това е една много малка скоба, съвсем наскоро по препоръка на дама от клуба, прочетох една книга, чийто автор е презентатор американски на PowerPoint презентации. Разковничето на тази книга е, че когато правите лекция, не пускайте PowerPoint слайдове, защото хората ги четат, но не ви слушат вас. Затова тази вечер няма да четете слайдове, ще слушате и ще гледате мен. Знаете ли, че 70% от хората никога не водят разговори на финансова тема преди да сключат брак? Интересното е, че в държави като САЩ, като Америка, вече над 40% от хората, които искат да сключат брак, първо подписват брачен договор. И това не е защото любовта им е по-слаба, а защото културата им на откритост е по-силна. Ето ви един пример. Представете си, че стартирате нов бизнес с партньор обаче. Нормално е предварително да се договорите с него. Тогава защо не правим същото и за най-голямото ни партньорство в живота, в брака? Т.е. защо не се договаряме предварително? Какво е и какво не е брачният договор? Брачният договор е споразумение между бъдещи и настоящи съпрузи. Брачният договор урежда имуществените отношения между тях. Брачният договор не е предвестник на развод, което много често чувам. Какви теми може да включва този договор? Бизнес, инвестиции, спестяване, дългове. Какво става при развод? Кои са най-честите митове и страхове? Ако говорим за брачен договор, ще се скараме. Не, ще се опознаете. Брачният договор означава, че планираме раздяла. Не, означава, че планирате дългосрочно. Защото брачният договор не означава не ти вярвам, а искам да се разберем честно. Как да започнем разговорът за брачния договор? Да, много важно. Ще ви дам 3 подхода, които не работят и 3 подхода, които създават свързаност. Първи подход, който не работи. Трябва да подпишеш това. Или пък юриста ми каза. И още един трети, който не работи.
Когато се разведе, искам многоточие. Това не работи. Нито един от трите подхода не работят. Но има и подходи, които работят. Като например, искам да поговорим как виждаме нашето бъдеще заедно. Не само като партньори, но и финансово. Вярвам, че честността е любов. Това не е разговор за раздял, а за отговорност. Ще ви дам един пример. Двама герои, ще ги нарека условно Петър и Мария. Ето как Мария повдига разговора за брачния договор по време на, примерно, тяхна разходка. Петьо мисли се за това, как искам да подходим към нашия живот за бъдеще като партньори. Не само финансово, но и не само емоционално, но и финансово. И именно за това искам да поговорим и за брачния договор. Не защото не ти вярвам, а защото ти вярвам достатъчно, за да бъда напълно откровенна с теб. Три техники, които... Доста емоционална интелигентност. Да, много емоционална интелигентност, така е. Три техники за преодоляване на разговора за брачния договор, когато той не потръгне. Ако, примерно, разговорът не върви, дайте си време, идеята въобще за брачния договор да го зрее. Понякога е по-добре, знаете, да се върнем към някоя тема след няколко дни, когато емоциите са очумели. А и тишината също е част от разговора. Важното е да дадем пространство и време на другия човек, на половинката ни. А ако, примерно, партньорът отговори, т.е. ядоса се или отговори с натиск, попитайте го, как се чувстваш, когато чуеш брачен договор? Какво най-много те притеснява в него? Има и трета техника, разбира се, да си направите консултация с специалист, т.е. мен. Най-добре, да. Това преди на шегата, разбира се. Знаете ли какво ми сподели една двойка, малко по-възрастна двойка семейна, която консултирах, когато искаха да научат какво е брачен договор. Никога не сме се чувствали по-свързани, отколкото докато планирахме и обсъждахме бъдещия ни брачен договор. Беше момент на пълна откритост. Така е, защото разговорът за брачния договор не е разговор за края. Това е разговор за уважение, за доверие и най-вече за споделени ценности. Какво те плаши? Замислих се, че нямам брачен договор след 42 години брачен живот. И ако сега го повдигна и започнах да говорим за... Не си представяте какво може да стане. Нумероложката подходяща дата за повдигане на темата. Предлагам първо да си направите консултацията с мен. Да чуете какво е, какво представлява, какво е и какво не е. И след това да си го обсъдите насаме в една спокойна обстановка. Ако трябва, убедена съм, дори не ако трябва, убедена съм, че първия разговор няма да, т.е. той ще започне и няма да завърши, но със всеки изминал път, знаете ли, това е като когато излизаш от зоната си на комфорт. Когато правиш нещо за първи път, нещо, което ти е непознато, първо ти изпитваш страх, неувереност, но когато решиш и скочиш, направиш скока, виждаш, че всъщност той страха просто е бил страх. Не е чак толкова страшно и не е чак толкова трудно. Въпросът е да си готов и да озрееш, както казах преди малко, за тази идея. Но в България, за съжаление, все още това се случва бавно, трудно.
но с ей такива презентации, с ей такива срещи и не само, с моя, как да кажа, неуморим ентусиазъм, понякога съм като Дон Кихот с вятърните мелници, но въпреки всичко не се отказвам. Мисля, че нещата ще се случат. Така. За да не е толкова суха презентацията и малко така да влезете в активно участие на самата презентация, подготвила съм 3 възможни варианта на следния въпрос. Ще ви помоля, след като ви го задам, ще ви показвам на слайдовете възможните отговори. Просто бъдете честни със себе си и ще ви помоля, когато припознаете себе си в някой от отговорите, просто да вдигнете ръка или примерно по някакъв начин да покажете, че това е вашето. Ако утре трябва да започнете, както ти каза Янче, разговор с половинката си за брачния договор, кой от възможните следни 3 варианта би ви импонирал най-естествено? Първи вариант, искам да говорим за нашето бъдеще и как можем да бъдем емоционално и финансово стабилни като екип. Някой тук припознава ли се? Вариант Б. Има нещо, което ни е важно да обсъдим, не защото се съмнявам в нас, а точно защото вярваме в нас. Добре. И вариант 3. Чела съм интересни неща за брачния договор и ми се иска да поговорим. Не като спешна тема, а като част от общото ни планиране. По-скоро вариант Беби. Второ. Аз съм за трето. Добре. Много добре. Хубаво е, че има Да, интересни варианти, което означава, че за всеки един от вас резонира различен подход. Някъде логика, някъде емпатия, някъде страх, може би до някаква степен, но това е много добре. А какви са отговорите на тези въпроси, зададени от нас към мъжете? Как реагират? Те имаш ли така? Няма универсален отговор. Всеки човек е различен, като характер е различен. Вие най-добре познавате половинките си и можете да ги усетите и да прецените кой вариант е най-добрия. Идеята ми като цяло на всичко това, което се опитвам да разкажа, е, че това не е лек разговор, но човек не бива да се отказва от него. Защо? Защото ето много в днешно време масово се среща хората да живеят на фактически начала, т.е. без брак. Човек казва, нямам брак, нямам проблеми. Ами не е така. Имаш повече проблеми. Ще ви изброя 3 проблема, които са наистина много сериозни, ако нямате брак, а живеете само в фактическо съжителство. Нямаш брак, си не наследяваш. Какво означава това? Не дай си Боже нещо да се случи с половинката ти и не дай си Боже пък той да е купил имот и той пък не дай си Боже да е на неговото име. В момента, в който той се спомине, ти си със статута на непознатата съседка. Тоест ти нямаш право да наследиш съпруга си. Второ, ти нямаш запазена част от наследството на този човек. Запазена част ще имат децата ви, братя, сестри, ако нямате деца, родителите, дори държавата ще наследи. Но ти, пак казвам, ще си със статута на непознатия човек. Ето как едно незнание, една липса на информация и нали, живеейки така по течението, да нямам брак, нямам проблем, модерно е да живее в фактическо съжителство, в един момент се оказва един много сериозен и голям проблем. Затова идеята да се осмисли брачния договор като нещо полезно и то е полезно нещо, стига нали, човек да има желание да научи по какъв начин този договор може да му бъде полезен, може да се спести изключително много, как да кажа, леко казано, неприятни емоции в живота. Брачният договор може да е много полезен, примерно ако ви предстои да стартирате бизнес, но нямате собствени пари и трябва да изтеглите кредит. Брачният договор е много полезен, ако
Да. После ще задам въпрос. Да, брачният договор е много полезен, ако примерно партньорът е то съпругът. Има вече бизнес, но притеснявате се как ще се развие, какво ще се случи с него, дали това, което сте ипотекирали към банката, няма в един момент да останете без него и така нататък. Тоест, брачният договор може да бъде полезен, ако примерно едно семейство младо, съпругата е бременна, но пък предстои година, 2, 3, а може и повече, ако има след това още 1-2 деца. Тя да се откъсне от корпоративния свят, да се откъсне от финансовата си независимост. Ето тук брачният договор може да бъде много, много полезен. И един, чисто как да кажа, от моята практика в случай ще ви разкажа, така може да ви прозвучи малко несериозно, но ето един стандартен начин, по който този договор помага в семейството. Преди година и нещо, с мен се свърза мъж, който каза така: слушах ваш подкаст, искам да попитам, брачният договор може ли да помогне на моето семейство. Казвам, слушам вашия проблем. Ние сме едно щастливо семейство със съпругата ми, имаме малко по-голяма разлика в годините, но тя самата има проблем, че харчи повече, отколкото на нея и си иска. Забележете, жена да установи това, за мен беше вау. Нали? Никоя жена не си признава, че примерно харчи повече. И той казва, жена ми иска да решим този проблем, но така, че да запазя все пак човешкото достоинство. Може ли този договор, за който аз чувам за първи път, да не реши този проблем? Ами да, може. И знаете ли защо може? Нещо, което може би не сте чували никога, защото с брачния договор може да бъде оговорена издръжка на съпругата и по време на брака. И ето как елегантно човека си реши проблема. Оговориха с брачен договор месечна издръжка, в рамките на която жената се разпростира без никакъв проблем. Той не се притеснява, че ще му свършат в един момент, нали, финансите. Тя си харчи на воля, тя си харчи на воля. Ето едни такива приложения, които човек дори и през ум не може да му мине, но да, ето този нестандартен договор, който в България съществува, знаете ли от кога? От цели 16 години. Но аз и до ден днешен чувам, предбрачен договор. Чудесно, но само че аз вече имам брак, нали, за какъв предбрачен договор говорим? Аз казвам, много се радвам, че имате брак. Дай Боже още 15 години да сте щастливо жени. Чували ли сте обаче, че този договор може да се сключи и по време на брака? Така ли? Колко интересно. Ами да, много е интересен този договор, с най-различни приложения, стига човек просто да има желание да чуе за този договор. И това е идеята на моя бранд. Така по човешки, достъпен начин, без да използвам никаква юридическа терминология. С простички примери от моята практика, от моите консултации, като разбира се, запазвам конфиденциалността, но така разказвам и обяснявам за този толкова полезен, толкова низвергнат и непознат договор у нас, в който съществува цели 16 години. Освен това, така сладко го разказва. Да. Може ли да задам един въпрос? Да ми се прииска. Разбира се. Може ли с такъв договор да защитиш децата си при евентуален развод? Можеш. Как? Не само можеш да защитиш децата си, можеш първо да се разведеш бързо. Да, това е много по-бързо с такъв договор. Разводите се дават буквално за дни. Първо се развеждаш бързо с този договор. Второ, тук отварям една много малка скоба. Много често хората, когато искат да се разведат, те вече или се мразят силно, или нямат търпение да се освободят един от друг, отиват при адвокат и казват, искам да се разведем по най-бързия начин, адвоката ги развежда. Само че, какво се случва с собствеността, която сте придобили по време на брака? Защото може би не знаете, но когато сключвате брак, и ако вие не заявите изрично на длъжностното лице по гражданско състояние в общината, кой от трите вида режима избирате? Семейна имуществена общност, разделност или брачен договор,
автоматично влизате в режима на семейната имуществена общност, което простичко означава, че всичко, което придобиете по време на брака е 50 на 50 собственост между вас двамата. И когато отидете пред адвоката и бързичко нямате търпение, то не мога да го гледам повече, искам да ми се махне от главата, се разведете, но не сте си уредили собствеността, в един прекрасен момент, когато емоцията отшуми и казвате: добре, сега ние имаме, аз имам една втора от вилата, имам една втора от имота във Варна, имам една втора от вилата на Балкан. То една втора има и он е идиот, нали, примерно. И какво правим сега? Какво правите сега ли? Сега отново давате пари, отново минавате през съд и правите дълба. Знаете ли каква е съдебната такса при едно дело за дълба? 4% върху материалния интерес. Да, и в такъв случай един от двамата се отказва, един от двамата е ощетен. Ето защо. Защото не му се занимава с всички. Ето защо, ако все пак проявите здрав разум и с брачен договор, колкото и да се мразите, си уредите собствеността предварително, първо ще се разведете бързо, второ ще избегнете това, което ви разказах, и трето, много ценно за мен, защото аз съм дете на разведени родители и знам колко е важно родителите да запазят добрите си взаимоотношения след развода. С брачния договор това може да се случи. Благодарим. Това беше малко извън темата, но надявам се, че беше Много интересно. Ако имате въпроси, може да зададете. Чак се Тоест, ако тръгна да се развеждам, пак мога да си изключа брачен договор. Разбира се. Днеска си го сключвам, утре се развеждам. Разбира се. И нещо много хубаво. Първо прилагаш по София. Понеже в София, за да се разведеш, се чака между 6 месеца и 1 година. С брачен договор се случва за около 2-3. Правиш си брачен договор, отиваш в Самоков, примерно в Самоков ми дойде на ум, защото е най-близко до София, или Перник, да речем още по-близко, и в рамките на седмица до 2 се разведеш. Щастливо разведена. Просто защото София много натоварена съда и не насрочват заседания. В принцип, брачният договор замества ролята на съдебното решение. Нали, аз идеята ми е да не използвам юридическа терминология, но то няма как, нали, все пак. Брачният договор замества съдебното решение, в което съда само го преписва просто. Точно. Добре, всъщност всеки се жени, нали, ставаш на 20 и няколко години, разбрал се, че трябва вече да се жениш, свещаш се любовта там на живота и се жените. Никой не ти казва, че ти имаш право 3 варианта брачен договор. Аз за това правя много. Всъщност ние мислим тогава за сватби, за туалети, за туалети, а не да си защитим себе си и децата си, които са в рилсове, обяснявам всичко това. Много малко хора се запознати. За съжаление, малък е процента. За съжаление, аз не случайно подхванах темата за съвместното фактическо съжителство. Бих искала, ако ми дадеш възможността пролета да направя една презентация на тази тема. Масово сред младите хора, така да го кажа, като казвам млади, нямам предвид само 20 годишни, говоря и 30, и 35, за мен също са млади хора. Разсъждават по този начин. Нямам брак, нямам проблем. Живеем на семейни начала и оттам нататък живота ни е щастлив. Но пак казвам, когато половинката ви почини, вие сте със статут на съседката, не наследявате и нямате право на запазена част от наследството на вашия съпруг. Пак казвам, като последен наследник по веригата е държавата и тя ще наследи имотите му, а вие може да сте живели 15 години и 20 без брак, ще бъдете абсолютно непознати. Добре, ако нямаш брак и направиш това нещо... Не можеш да сключиш брачен договор преди да имаш граждански брак. Добре. Тоест трябва да имаш граждански брак, за да сключиш. Но той гражданския брак се случва за 5 минути. Не може ли без брак? Не. Брачен. Не става въпрос за дъщеря ми, защото тя живее така, има дете, нямат брак. Не, брачен договор. Брак. Аз искам да питам един много нестандартен въпрос. Двама души се развеждат. Имат проблеми, това, което каза, нали, с всичките там имоти, неща. Да. И за да избегнат всичките тези глупости, пари,
женят се отново, правят си брачен договор и пак се развеждат. И така може. Хитро даже. Може. На времето, като нямаше брачни договори, аз съм имала случай, в който едно семейство бяха разведени официално, но не бяха разведени емоционално. Да, и физически. Само официално, защото той беше задлъжнял с 1 милиони и трябваше да... Това е другото приложение на това е. брачния Да, договор. Не дай си Боже, примерно знаете, извинявам се, мъжете около 50-те години влизат във втория си пубертет. Не дай си Боже да се появи хазартна зависимост, не дай си Боже да се появи 20 годишна зависимост, с тялото на Майя, примерно. И нали пак прибирам шегата, разбира се. Някой е да разбира от брачния. Да, ето тук брачният договор може да бъде много полезен, за да си предпазите всичкото имущество, което сте придобили по време на брака. Знаете ли, аз имам една приятелка, това последно и приключвам, за да не... Трябва да правиш повече такива презентации на по-големи групи от хора. Да, така си мислих и онлайн. Знаете ли защо Жоро е тази вечер тук? Жоро, моля те, стани. Защо Жоро е тази вечер тук? Това е Жоро, на който много съм благодарна, защото той записва тази презентация. Защо записвам тази презентация? Ще я кача на сайта. Опитвам се, повярвайте ми, наистина като Дон Кихот се опитвам, но няма да се откажа. Аз съм много упорита, зодиалов съм. Опитвам се от 1 година да достигна до фирми. Не говоря за някакви големи уау корпорации, говоря за най-обикновени фирми, на които да предложа подобни презентации, обучения. Дори съм си направила социални пакети, брачен договор на принципа на доброволното здравно застраховане. Работодателя плаща стойността на пакета, в срока на този пакет служителите имат право на безплатни онлайн консултации, колкото пъти имат нужда с мен. Опитвам се да достигна до фирми, на които да предложа тези 2 услуги, обучения, презентации. Знаете ли какво чувам от HR-ите? Чудесна идея! Уау, как я измислихте? Леле, колко нестандартно! Обаче така някой друг да пробва и ние веднага след това се включваме. Идеята ми е, да, точно културата ни е много ниска, съжалявам, че го казвам. Идеята ми е тази презентация да бъде качена на сайта и когато аз се опитвам да обясня на поредния HR или собственик на фирма за тази презентация, за такова обучение, колко полезен може да е този договор. И когато той ме гледа сей такъв поглед, не ме разбира, да му каже, влез в сайта, чу и виж презентация. Хубаво.